Добър вечер! Това са новините на TVN. С мен е Мануела Миланова. Ето какво видяха нашите камери днес, 21 февруари. Днес се навършват 127 години от гибелта на българските офицери, участвали в бунта на русофилите. На 4 март започва продажбата на билети за мартенски музикални дни. И днешният ден премина под знака на тържествено честване. 127 години от гибелта на българските офицери участвали в бунта на русофилите през 1887 година бе отбелязана в Русе. Организатори на церемонията са Регионалният съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва, Регионалният исторически музей и Основно училище Олимпи Панов. Венци и цветя бяха поднесени от организации и граждани пред паметника на русофилите, издигнат през 1933 година от русенци, родолюбци и близки на загиналите и възстановен през 1966 година. С едноминутно мълчание бе почетена паметта на разстреляните преди 127 години български офицери, сред които майорът Анас Узунов, Тома Карджиев, Олимпи Панов и други. Отец Веселин отслужи молебе на децата от училище Олимпи Панов, поднесоха цветя на лобното място, където са загинали участниците в бунта. Днес инженер Тодор Радославов, главен областен координатор на Национално движение Русофили, припомни за отминалите събития, като не пропусна да отбележи, че Олимпи Панов и Стефан Стамболов са били приятели, но това не е попречило на Стамболов да издаде смъртната му присъда. Стефан Стамболов заповядва неговия разстрел и казва на майка си вечерта, когато знае, че това ще се случи през нощта на 21 срещу 22, казва в февруари, казва на майка си: мамо, ти иди на църква утре сутринта и запалиш свещ за Олимпия. След детронацията на княз Александър Батенберг, българското общество се разделя на русофили и русофоби, като конфронтацията ескалира до бунт, начело на който застават майор Петър Груев и капитаните Радко Димитриев и Атанас Бендерев срещу регентството и правителството на доктор Васил Радославов. Начело на местния комитет в Русе е Тома Карджиев, а военен ръководител е майор Атанас Узунов, комендант на града и командир на пионерния полк. Бунтът срещу регентството избухва преждевременно в Русе на 19 февруари 1887 година. След голямо между затворниците и частите на 5-ти пехотен Дунавски полк, който останал верен на правителството, бунтът бил потушен. Военен съд, организиран и ръководен от правителствения пратеник майор Рачо Петров, осъжда 11 души на смърт. На 22 февруари са изпълнени присъдите на 9 от тях. Те загиват, защото от София се получава телеграма, секретна телеграма. В рамките на 3 дни условен процес, съдебен и разстрел. Да. Уж повеждат ги, уж не знам за къде, за Разград ли, за къде. И тук в края на града ги разстрелват. Други двама от бунтовниците, подполковник Димитър Филов, баща на бъдещия министър-председател на България, професор Богдан Филов, умира в болницата от белодробно възпаление в деня на разстрела, а капитан Болман, като руски поданик, е депортиран в Русия. Така завършва бунтът на русофилите. Още едно тържествено събитие – Денят на защитника на Отечеството. Държавен празник на Руската федерация беше отбелязан днес. Честването бе организирано от Генералното консулство на Русия в града. Вижте каква бе атмосферата. Венци и цветя бяха положени днес пред паметника на Альоша в чест на всички военни, избрали да защитават родината си. Генералният консул на Русия в Русе Владимир Климанов, десетки русенци и постоянно пребиваващи в града руски граждани се събраха пред паметника, а после засвидетелстваха почетта си с минута мълчание и на руските военни гробища в парка на възрожденците. Преминаваме към актуалните инфраструктурни проблеми на града. По време на редовното заседание на Общинския съвет стана ясно, че реконструкции на площад Дунав скоро няма да се правят. Предложението за проект за подробен устройствен план на района бе изтеглено, като кметът Пламен Стоилов обоснова този акт с липсата на становище от страна на Националния институт за недвижимо културно наследство. Кметът Пламен Стоилов уточни, че проектът ще претърпи преразглеждане и ще бъде внесен отново за обсъждане на следващи заседания на Общинския съвет.
Планът за реконструкция на площад Дунав предвижда построяването на паркинг с две подземни и едно надземно ниво, както и прилежаща сграда. Озеленяване на района, изграждане на алейна мрежа, детски площадки, катове за почивка и декоративни монументални елементи. Очудващо множество граждани обаче посрещнаха негативно идеята за облагородяването на площада. Фейсбук групата Обществен съвет изпрати до медиите съобщение с призив за преразглеждане на предложението, тъй като то не е съгласувано с живеещите и работещите в района. Според апела, в начинанието на общината няма икономическа и градоустройствена обосновка. Липсва прозрачност на планиране на сгради и разходване на общински средства. Притеснението на гражданите е, че изкопните работи могат да създадат непосредствена опасност за съседните сгради, че ще бъдат унищожени тревни площи и над 10 дървета, някои от които на повече от 60 години. Поредният лунен пейзаж в Русе. Улица Брезник в центъра на града не е асфалтирана от 70-те години, а състоянието й е окаяно. Живущите там многократно са подавали жалби до кметските администрации през годините, но улицата така си остава забравена от плановете за ремонта. Повече от 40 семейства живеят на улица Брезник, които със собствени средства кърпят дупките по асфалта и се чудят към кого да се обърнат, защото никой от администрацията не взема под внимание техните жалби. Оправданието на всяка местна власт е или че няма пари, или че започналият преди 15-тина години строеж в съседство трябва да приключи и чак след това да се пристъпи към цялостно асфалтиране. Проблемът обаче е, че градежът отдавна е изоставен, а собствениците не могат да се разберат помежду си и така недовършената сграда става обиталище на бездомници, които често предизвикват пожари. Така нерешаването на един проблем води след себе си редица други. Улицата вече е хлътнала заради нередности с канализацията. Аз живея на улицата от 44 години. Аз не помня да е асфалтирана тя. Никога. Нямам спомени такива. Ужасно състояние, окаяно. Аз искам само да ви представя моите синове, които, както съм написал във Фейсбук, бяха бебета, когато се нанесохме на тази улица. Това е. Сега са на 18 и 19. Нищо не е пипано. Дори имало периоди и лампите не са работили. Строежа си седи така от както се помня. Хората от Брезник вече губят надежда, че някога ще видят улицата си ремонтирана. Моето мнение е, че поне 4 кмета назад трябва да бъдат обесени. Може ли тази гробница от 20 години този строеж стои в този вид, близо 20, айде да не са. Писма сме писали, имаме официални отговори. Последния от сегашния кмет, да не коментирам. Дойдоха две или три госпожици или госпожи на едни високи токчета, погледнаха и отговориха, че има козметични дефекти. Дори от цялата улица живущите, едно мнение, колкото и лошо да звучи, но бяхме решили да напишем едно писмо, да уведомим председател на Общинския съвет, че ние няма да се платим дължимите общински данъци, тъй като парите ни се прахосват и не се взимат необходимите мерки. Канализацията на улицата пропада. От ВИК многократно са реагирали със спешни ремонти, но цялостно проучване, защо настилката хлътва, така и не е правено. Елате да видите, че там имаме 60 см, 50 см денивелация вече, напукани всички тротуари с бордюрите увлечени. А това пропадане си ходи, ще увлече сградите, кой ще го плаща това и нещо? ТВН се обърна с въпрос към настоящата кметска администрация и оттам ни увериха, че с отварянето на асфалтовата база през пролетта улица Брезник ще бъде преасфалтирана изцяло. Остава да видим дали ръководството на общината ще спази обещанието си. А до тогава жителите на улица Брезник ще продължават да си плащат данъците с надеждата, че средствата ще стигнат и за тях. Важно съобщение – в понеделник 24 февруари ЖП Прелезът на улица Шипка ще бъде затворен за движение. Ще се извършва ремонт на трасето и преминаването на всякакъв вид моторно-превозни средства ще бъде преустановено от 10 часа и 30 минути до 14 часа. Апелът към шофьорите е да спазват стриктно поставената пътна сигнализация, за да се предотвратят евентуални задръствания по улица Шипка и по булевард Цар Освободител. Още една важна информация. За проблеми с административното обслужване на граждани съобщиха днес от прес-центъра на МВР. Неудобството е от днес заради профилактика на системата в КАТ.
От днес, 21 февруари, се извършва техническа профилактика на системата на пътна полиция за регистрация и пререгистрация на моторно-превозни средства. Затова от обяд в цялата страна гишетата в КАТ преустановиха приемането на документи за обработка. В Русе чакащите традиционно бяха многобройни и не останаха доволни от новината, че обслужването ще бъде възпрепятствано. На 24 февруари понеделник също има вероятност от затруднения в административната работа с гражданите, свързана с регистрация и пререгистрация на МПС. Останалите услуги на пътна полиция са с непроменен режим. Две нови специалности са разкрити в Русенския университет за учебната 2014-2015 година. Това са растениевъдство и строително инженерство, съобщи ректорът на Висшето училище професор Христо Белоев. Ето и подробностите. Специалност растениевъдство е акредитирана от миналата година, а за строително инженерство това се очаква да се случи до стартирането на активната кандидат-студентска кампания. През новата учебна година университетът ще извършва прием в 52 специалности от 22 професионални направления. Нещо, което е трудно да се поддържа, тъй като ние сме в един непрекъснат процес на акредитация, но толкова голям брой направления ние поддържаме, за да може да отговорим на потребностите на младите хора от региона. Имам пред Русе, Разград, Силистра, Търговище. Да дадем желана специалност всеки един да може да се ориентира и да избере нещо. От нас повече има само няколко университета с повече професионални направления. Ректорът обясни още, че за първи път в Русенския университет се въвежда електронно подаване на кандидат студентски документи. Системата функционира много добре и през нея вече са пуснати над 100 заявки за предварителни изпити. Ректорът съобщи още, че през учебната 2014-15 година университетът ще запази размера на таксите си от миналата учебна година, като в същото време ще увеличи приема на студенти от 2773 на 2857. Рете на любопитните новини в емисията. Русенец е сред най-богатите нашенци в списъка на 25-те българи, реализирали най-високи доходи през 2013 година. Има и наш съгражданин, съобщиха от Националната агенция за приходите. Според обработените до този момент данъчни декларации за облагане на доходите, класацията се оглавява от 45-годишен софиянец, чийто доход е 4 милиона лева. Столичният бизнесмен е следван от бургазлия и гражданин на Добрич, като в топ 25 на най-богатите българи присъстват и хора от Стара Загора, Ловеч, Шумен, Варна и Русе. Миналата година те са заработили общо 44 милиона лева. Преди време ви запознахме с русенеца Явор Стефанов, който разработи приложение за смартфони и таблети, предназначено за зрелостниците, готвещи се за предстоящата матура по български език и литература. Само за 3 седмици то вече е актуализирано и има нови функционалности, които създателят му представи пред нашата камера. До момента приложението е изтеглено около 2000 пъти и дори е привлякло интереса на българи, живеещи в страните членки на Европейския съюз, както и в тези извън него, като Япония, САЩ и Русия. С Матура БГ вече можете да решите два теста, единият с 40 въпроса, а другият с 30, като избирате дали да бъдете оценени или не. Освен това, имате възможността да следите и колко дни остават до държавния зрелостен изпит по български език и литература и да получите важна информация за него. Има вече произведения, където могат да прочитат произведения на автори като Вазов, Ботев, Алек Константинов и всичко това могат да го прочитат офлайн режим. Явор Стефанов ще продължи да допълва приложението, като би се радвал на формата за контакти да получи кандидатури от заинтересовани млади разработчици, които да включи в своя екип. Идеята са ми всички произведения, които са в плана на Министерството да се изучат от зрелостниците, да бъде включени към това приложение. Също и много уроци, основно за граматически норми, прописни норми и разбира се още тестове. Самото приложение има обратна връзка с създателя на приложението, с мене и получавам имейли всеки ден от потребителите и виждам техните искания, нещата, които трябва да се актуализират. Програмата ще продължи да бъде безплатна за всички зрелостници, като създателят и очаква да получи подкрепата на Министерството на образованието. На въпрос как вижда себе си след 5 години, Явор отговори, че се надява да е още в България и да има хора, които да са успели да се развият благодарение на неговото приложение.
Завършваме емисията с новина от културния афиш. От 4 март започва продажбата на билетите за международния фестивал Мартенски музикални дни. Те ще могат да бъдат намерени на касата на зала Опера всеки делничен ден от 9 часа и 30 минути до 13 и от 15 до 18 часа. Припомняме, че 54-то издание на Международният фестивал ще бъде открито на 15 март с концерт на симфоничния оркестър на Българското национално радио под диригентството на маестро Емил Табаков. Програмата на фестивала през 2014 година предлага 20 концерта и спектакли, разположени в широкия диапазон от барока до съвременната музика и джаза. От 4 март започва и продажбата на билети за музикалното събитие, което се очаква с огромен интерес от цялата културна общественост на града. Фестивалът Мартенски музикални дни ще завърши на 30 март с заключителен концерт на Русенската филхармония и хор професор Васил Арнаудов под диригентството на маестро Георги Димитров. Това беше по-важното от днес. В неделя от 18 часа гледайте пряко по ТВН баскетболната среща между отборите на Дунав 8806 и Левски. Пожелаваме ви приятни почивни дни!